Съвременният симулатор ще позволи на курсантите и студентите във Военноморско училище да придобиват теоретични и практически знания по механика. Новото съоръжение е с уникален двигател с електронно управление на газоразпределението, който замества разпределителния вал. Двигателят спомага за намаляване на вредните емисии, като редуцирането им се дължи на особеността, че горивото се впръсква на определен период от време. Симулаторът разполага с 12 работни места, но се очаква за напред те да се увеличават. Това е поредният реализиран проект на ръководството на Висшето военноморско училище, чрез който обучаемите курсанти и студенти ще придобиват теоретични и практически умения на симулатори и тренажори по световен образец.